От Мария Минчева, заместник-председател на БСК. Здравейте! Благодаря, Здравейте. Че сте с нас. Много ми е приятно. След 2020 година, която беше най-негативната за последното десетилетие за българския бизнес, като усещане, нагласи, планове за бъдещето, как изглежда 2021 година? Има ли оттласване от дъното? Слава Богу, нагласите и усещанията са за един плах оптимизъм, съчетан вече с някакъв придобит опит и адаптация на бизнеса към тези нови условия, които COVID наложи в обществения и икономическия живот. И се наблюдават едни така положителни очаквания към бъдещето. Както ви анонсирахте, ние всяка година правим това допитване в продължение на вече 17 години. Изследваме няколко основни така параметъра. Това са общата макроикономическа среда, каква е оценката за институциите. От 2020 година включихме COVID, най-вече за да видим как се отразяват противоепидемичните мерки, имат ли възможност фирмите да се възползват от антикризисните мерки на правителството, какви са пречките, които срещат тази година. Включихме и две актуални теми, които са Националния план за възстановяване и устойчивост, Европейския зелен пакт, който включва редица инициативи. Включихме и така горещия въпрос как би се отразило административното поредното увеличаване на минималната работна заплата, както и разбира се какви са очакванията им към следващата година, към бизнес средата, какви са техните планове за нови пазари, за развитие на производството. Наистина едно удовлетворение изпитахме от това, че макар и плахо се наблюдава една такава обръщане на тенденцията към по-позитивна. Това за всички региони на страната и всички бизнес сектори ли се отнася? Прави впечатление, че около 80% от анкетираните представляват сектора на услугите и на търговията. Тоест, тези, които най-много желаят да споделят своето виждане, са всъщност тези, които са най-засегнати от пандемията, но всъщност са обхванати всички сектори, както споменахте вие. Са обхванати общо взето равномерно от всички региони на страната. Ние не сме правили отделен разрез по региони, какви са нагласите, а представяме всъщност по теми, какви са резултатите. Като макроикономическа картина наблюдава се спад на тези, които отчитат в сравнение с миналата година влошаване на бизнес средата. Наистина 2020 беше изключително негативна като отклик, отзвук и оценка на бизнеса. Тази година отново числата са големи, над 70% отчитат влошаване, но в сравнение с миналогодишните близо 90%, това е така един индикатор, че бизнесите започват да виждат светлината в края на тунела. Традиционно така, пречките и затрудненията, които изпитват, са свързани част от тях и с пандемията, но друга част продължават да бъдат години наред да се трупат. Липсата на оборотен капитал е посочена от редица компании, микро и малки, около 80% като основна пречка, която те изпитват в момента. Тези, които са традиционно присъстващи като затруднения, това е липсата на достъп до работна ръка, около 80% посочват липсата на тесни специалисти и изпълнителски състав. Бюрокрацията, корупцията и неефективната съдебна система продължават да бъдат теми, които така предизвикват изключително негативен коментар, оценка от страна на компаниите. Виждаме и заявката на новоизбрания кабинет, че тема номер едно е борба с корупцията, което е наистина една силно амбициозна задача, но от изключително значение, защото ако ние нямаме една гарантирана ефективна съдебна система и среда, която е максимално чиста от корупционни влияния, ние не можем да говорим за икономически растеж, който е изключително необходим за развитието ни и като общество. Състоянията на предприятията показват действително плахо подобрение. Все още инвестиционната активност не се възвръща. Т.е. фирмите, които миналата година са така спрели плановете си за инвестиции или са направили инвестиции в промяна на работната среда,
така че да се адаптират към ограниченията, които COVID наложи. Голяма част от тях продължава да задържат плановете за инвестиции, но се наблюдава така слаб ръст в намеренията да се извършват инвестиции. А добрата новина е, че намаляват компаниите, които твърдят, че имат просрочени несъбрани вземания, намалява малко техния дял. А възползваха ли се бизнесите от антикризисните мерки в България? Пак отново сравнено с 2020 година има увеличение на компаниите, които твърдят, че са се възползвали от антикризисните мерки. Може би защото и така техния вид се запази. Тези, които бяха първоначални за подкрепа на заетостта, те запазиха, макар и с малки модификации, като цяло запазиха своето присъствие. Хората се научиха как да ги ползват. Въпреки това, около една четвърт от респондентите отговарят, че смятат, че тези мерки не са приложими за тях. И през двете години над 80% отговарят, че се сблъскват с тежка бюрокрация, с бавни срокове. Това беше и една от нашите основни критики, че всъщност за да бъде една подкрепа антикризисна, каквото е нейното предназначение, тя трябва да достига бързо до този, който се нуждае. Ние станахме свидетели поради редица обстоятелства, как тези суми достигнаха при някои компании след 7, 8, 9, 10 месеца дори, което вече така променя и въздействието, което тази подкрепа има. Отделно, че тя беше много малък дял от брутния вътрешен продукт. Беше изцяло базирана на европейски средства, които пък имат много тежки процедури, които колкото и да се оптимизират, трябва да се следват. И всички тези неща са пречка пред бизнеса. Тук отново правя референция към така изявленията и на новоизбрания кабинет, който иска да оптимизира тези процеси, да ги дигитализира. Това е изключително важно и апел от страна на бизнеса в продължение на десетилетия, бих казала. Във всяка една сфера на електронното управление, защото ако не имахме едно действащо електронно управление, голяма част от проблемите нямаше да съществуват в момента или щяха да бъдат много по-малки от тези, които срещаме. Още за очакванията към бизнеса, сега един кратък коментар от по-ранния ни ефир. Време е за летящ скок в спешните задачи, които предстоят пред новата власт. Това са цените на тока и COVID-кризата. Коментар за целите и приоритетите направи в ефира на Бизнес Старт професор Ана Кръстева, политолог и преподавател в Нов български университет. Да видим кратък акцент. Време е за летящ скок в две неща. В конкретни, спешни, горещи задачи и в същото време в едно по-стратегическо бъдеще. Голямото предизвикателство пред новото правителство е, че трябва наистина да върви на две паралелни писти на темпоралност. Едните са цените на тока за потребители, за бизнес, COVID, пандемията, да не описваме. Да. Нали, всички знаем кои са най-спешните задачи у нас, но това и това управление, неговите 100 дни, ще бъдат оценявани, съдени именно по резултат. Тати по тези краткосрочни задачи. И в същото време, абсолютно в същото време, трябва една по-висока писта, една писта на стратегическо мислене, ако така образно я представя, трябва да се слезе от джипката и да се влезе в 21 век. Джипката е символ на две неща. Тя е символ на 20 век, колата, нали, материалните ценности. 21 век е дигитален и зелен. Джипката, освен това, беше символ на аз съм прости, вие сте прости, а дигиталното и зеленото са умни перспективи. Значи, трябва да се осъществи този преход. Така великия Георги Господинов, нали, буквално всяка седмица получава награда първо заради, разбира се, огромния
големия си талант, но второ за това, че в последната си книга, писана под най-жестоката криза на пандемията и на тази разяждаща корупция, той формулира на литература, разбира се, език, страхотната идея, че трябва да творим настоящето така, че бъдещите поколения да искат да се връщат в него. Ние живеехме в едно абсолютно спряло историческо време. Спомняте си, младежите миналата година на площада носеха лозунги «Искам бъдеще в България». Искаха време, искаха хоризонт, искаха перспектива. Значи, освен горещите задачи на деня, трябва да се работи по тази втора, пак казвам, много по-глобална, много по-стратегическа линия. Поговорим още малко и ние за бъдещите политики, които ще се въвеждат в страната. Все още нямаме бюджет за 2022 година, но по заявки на управляващата коалиция минималната работна заплата ще бъде увеличена за поредна година. Какво очаква бизнеса от тази мярка? Как ще му се отрази? Това е много интересен въпрос за всички журналисти. Аз може би малко скучно ще ви отговоря, защото ние трябва да гледаме общата картина. Действително, служебното правителство представи един проект на бюджет, в който не се съдържаха общо взето никакви политики, с изключение на нови допълнителни социални разходи. Много често чувам коментара, че който няма 50 лева да доплати за минимална работна заплата, какъв бизнес е той, той няма място на нашия пазар. Всъщност нещата са малко по-сложни. Защото се изследва как въздейства увеличаването на минималната работна заплата върху редица фактори на пазара на труда, върху заетостта, върху икономическото развитие, върху инфлацията. Нашето основно притеснение е, че един необосновано висок ръст на минималната работна заплата би могъл да бъде един всъщност проинфлационен фактор. И тези, които искат много висока минимална работна заплата, кой не би искал? Аз не вярвам да срещнете някой, който да каже, аз искам някой да не взима пари, да живее бедно, да живее зле. Няма такъв политик. Въпросът е с това да има условия да се актуализират и заплатите на останалите служители, тези, които са на малко над минималната работна заплата. В едно предприятие, може би има предприятия, в които изобщо няма минимални работни заплати или всички, които са с най-ниски равнища на заплащане, той надхвърля минималната работна заплата. Нашият стремеж е всъщност да има един механизъм, който да отчита освен социалните критерии и икономическото развитие към съответната година на страната. Такъв критерий, такъв механизъм все още няма изработен. Знаете, дълго време се залагаше в политическата програма на една политическа партия, така ще бъде. След това се прави към бюджета на държавата. Има средносрочна бюджетна прогноза, в която се казва следващите 3 години какви ще бъдат основните макроикономически показатели. Този размер се слага там и след това се прави едно обсъждане с социалните партньори, които без значение какво ще кажат, какви аргументи ще извадят. Всъщност това е едно предварително предрешено решение. Това е което ние настояваме, да знаем когато се взима едно число, каквото и да бъде то, по какъв начин то ще въздейства на цялостната икономическа ситуация. И всъщност нашето мнение е, че дългосрочно повишаването на доходите следва да бъде обусловено от промяна в първо структурата на икономиката. Да имаме дейности, които дават по-висока добавена стойност, да нямаме дейности, които изискват ниско квалифициран труд. Той винаги ще съществува, но една обща среда на благосъстояние ще позволи това да се случва, увеличаването на доходите да се случва за всички. А не да изпадаме в едно противопоставяне и спор за 10 лева. Това не е всъщност спора. Да, това става ясно и от резултатите от анкетата, в която повечето от фирмите са настроени негативно към това административно увеличение на минималната работна заплата. Но тъй като ни става малко време, ми се иска да се фокусираме върху друга тема – вакцинацията в страната. На последно място сме по дял на вакцинираните в Европейския съюз, а огромното мнозинство от компаниите, 85%, не са въвели никакви допълнителни стимули за вакциниране на служителите. Едва 5% стимулират вакцинацията чрез допълнителен бонус.
въпрос към работната заплата на служителите. Някои пък са отделили няколко почивни дни след вакцинацията за възстановяване на работниците. Но премиера Кирил Петков призова бизнеса да въведе изискване за зелен сертификат за служителите и за присъствие на работното място и посочи, че министрите и работещите в Министерския съвет ще дадат пример точно с такава стъпка. Те няма да бъдат допускани до работното място, ако нямат зелени сертификати. Защо не иска бизнеса да се включи в насърчаването на вакцинацията по този начин? Вижте, дали иска бизнеса или не иска, това е съвсем друга тема. Но нека да погледнем как се случва налагането на противоепидемични мерки от началото на пандемията до сега. Няма абсолютно никаква предвидимост. Първо, няма и оценка. Няма предвидимост какви ще са мерките след 3 месеца. Няма и оценка всъщност налагането на тези мерки до какво е довело. Дават се непрекъснато противоречиви мнения. Това разколебава хората. Ръководителите в компании също са част от всички тези хора. Всеки има своите нагласи. Действително, нивата на вакцинация са изключително ниски, но ние трябва да имаме един постоянен систематичен подход към този проблем. Това, което на мен много ми допадна в изказването на Кирил Петков от предишните дни, днешното, не съм го слушала, е, че той планира да направи една много широка информационна кампания. Защото ние все още сме общество, което изключително много вярва на фалшиви новини и на всичко, което прочете в интернет. И липсва и еднопосочно говорене от страна на медицинската общност. Тоест, вие няма как на сила да накарате огромен дял от населението, приемайки, че то няма критично мислене и ще направи каквото му се каже. Това не е така. Ние трябва да създадем среда, в която хората доброволно и съзнателно, да искат да правят това. Бизнеса не може да насили работниците. Аз съм разговаряла с ресторантьори, които в малки ресторанчета остават собствениците да работят, защото персонала не желае. Но ако бизнесът се включи чрез посланията си към своите работещи, към своите служители, ако менеджерите са убедени в това, че вакцинацията би помогнала и изпратят такива послания, много проучвания последните години показаха, че бизнес лидерите се славят с най-добро доверие в обществото. Това до някъде е така. Само че за един бизнес също е важно да има и човешки капитал, с който той да работи. Представете си, че едни такива внезапни изисквания от утре, защото е много добре да има зелен сертификат и ние в Министерски съвет ще го направим и на мен като работодател не ми се появят 50% от заетите. Но аз съм така с много добро въздействие върху тях. Това не топли моя бизнес. Нещата трябва да се случват по един, как да кажа, предвидим начин, да се обсъдят внимателно. Министрите на здравеопазването изобщо не обичат да обсъждат тези неща, защото те гледат от здравната гледна точка, но всъщност всяко едно тяхно действие има икономическо последствие. Така че ние сме много отворени, надяваме се диалога, който винаги сме имали с изпълнителната власт и с законодателната да продължи, гласа на бизнеса да се чува, разумните предложения да се чуват и ние да се обединим всъщност около някакви разумни мерки, които в общия контекст на нашата народопсихология да имат действие. С лозунги няма да стане. Такива са за сега намеренията и заявките на новите управляващи. Разбира се, предстои да видим. Много ви благодаря за този коментар. Благодаря за поканата. Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара, с коментар за резултатите от традиционното годишно допитване до бизнеса, за неговите нагласи, състоянието, показателите и плановете за следващата година.